Мултивизуално преживяване, което ще запомните за цял живот. Звукови и светлинни ефекти от бъдещето. Епична музика, композирана специално за събитието. Живо изпълнение на всички музикални теми от едни от най-добрите музиканти в България. 100-те най-добре подготвени танцори и 15-те хореографи на танцовото училище. 20 години танцово училище The Center. Наричаме го Twenter. 4 октомври 2022 година, град Варна. Представление за бъдещето. Режисьор Георги Гош Енчев. Без никакви компромиси.